Реми срещу Люгрев карт. Ще бъде гръм. Или поне аз така смятам. Публиката, готови ли сте? Добре, почва да загрявате, още малко ви трябва. Ензимо, давай! Една, Люгрев карт, отговор! Ако пише, да, беше ясно. Добър вечер, Гери. Добър вечер, господин Василев, и вас заведях. Хареса ли ви тази битка? Още веднъж към да чуя.